колеги, след прочитането му на форума за наклоните на баирите, реших да изпробвам един прост метод за измерване. За целта ще намерих една летвичка, която стига точно до рамото ми. Идеята ми е да образувам равнобедрен правоъгълен триъгълник, като единият катет е моето тяло, другия катет е тази летвичка и между летвичката и тялото ми трябва да има прав ъгъл 90 градуса. В момента образуваме равнобедрен правоъгълен триъгълник. Ако наклона е 45 градуса, края на летвата трябва да опира в наклона. В случая се вижда, че това не е така и има страшно много място от края на летвата до наклона. Това е така най-простият метод, който измислих за измерване на наклони. Този наклон в началото ми се струваше доста труден, всички спорихме 45 градуса ли, 50 градуса ли и го изкачвахме и слизахме с доста страх в началото, но се оказа, че е доста под 45 градуса, колко е не мога да ви кажа, малко по-късно ще видите клипи на изкачването и слизането на този бърз. Благодаря за сега.